И здравейте хора, днес ще направим едно нещо, ще бъдем в Omegle. Ще пишем текст за сега. Да видим. Кой ще излезе то с някакъв пишем М. Ами аз пък ще напиша М, кой ще стане. Ари пишу гъс. Сентропи. Ари. Ауе. Какво е? Какво ми е ауе? Какой? И баха ли тако стана? Чакай малко сега. Уе. Ти коси уе. Какво се пишеш то? М или Ф беше? Абе, ти ба дрислето. Пишете нещо, ади. Няма да занимавам с вас. Ям торта. Аз ям паста. Ето, да ти е гадно. Кой е по-прецакан, а? Всъщност на мене ми добре. Ари пиши нещо, то същото, ми изяш моя хуй. Чакай. Опа, Х забравих да сложа. Нищо, и с уста. Не. Какво си, момиче или момче? Така как се пишеше? М или Ф, как се... Май те беше, да. Ти изяш моя... си ти, дрислет. Аз към момиче да ти изям нещо друго. М или Ф. Ми ще напиша М, ти какво си? Ари кажи. Ми би. Кой те е бил, който е бащи циганти? Ми би. Ти просли си, ади би, ади, чао, махай се от тук, ади. Дрислю мазен, гаден, отвратителен. М. Аре ще пишем в един път, аре да видим кой ще стане. Кой ще стане, аре? Скайп или... ми ще дам хуй. Да ти е гадно. Запази си го. Нищо. Та стрелкичка, ако премига тук. Кой иска да се чукнем? Коя? Коя? Ой, тук момчета няма, момичета няма ли и аз момчета? Коя иска да се чукнем? Аз не. Що? Защото нямам яйца. Ясно ли ти са, защото нямам яйца? Аз ще дам. Ми изяш си ги, боклук мазен. Чукни са сам. Ми изяш ги. Само за чукването. Не, мерси. Мерси, боклук. То с някакъв М или Ф. М. Винаги момичета пишат на български. Майки ти. Защо не беше момиче? М. Аре махайте се, дайте едно хубаво момиче, тук няма ли? Чакайте малко, аз ще включа камерата. Как може след един и същи човек да влиза толкова пъти в едно и също място, бахти? Циганите. М или Ф? М. Ф, асиктир. И всяко, какво да пишем? Какво да пишем? Дай да пишем нещо, чакай сега. Ще ти дам 20 стинки, чакай.
Ето тук са до мене. Ето ги парите, тук са до мене. Даже чува се как тракат. До мене са тук те паричките. 20 стотинки ще дам. А, циганка. Аре, бе, аре, пишете като хората, аре, какво са правите, бе. Бахте, днеска разпускаме с омегли. Здравей, ЗДР. Днеска, дами и господа, разпускаме с малко омегли. Ще продължим Artfight, просто малко, тук 2-3 поредици ще направим в омегли. По-точно епизоди. Няма да са епизодите, няколко път ще влезем в омегли. Да разгледаме какви изроди има. Аре, бе, аре, пиши, бе, ти заспали пред този компютър, ко направи? Пиши, ади, няма да чакам 2 часа, виж го. Боклук. Търся Ф. Мазохистка. Аз не знам кой той. Аз не знам кой той. Сега ще ми излезе някой. Пише някой простия. Ф ли си? Да. Ама не. Ари бе, какво да, ама не. Шате. Да не продължаваме. Това ще бъде всичко за този епизод. Ще направим с камера другия път. Чакай да видим този, който ще напиши. Ебити се май. Не, чао. Айде, довиждане.